Колко е? 8 часа. И тръгваме към връх по враг, моята отдавнашна мечта. Идохме до тук с кола и сега се катериме по най-леката пътека нагоре до билото. После ще се пуснем от някъде от интересно място. И тук е много готино за катерене. Тук е брутално, изморих се. Високо е, ама е много трудно. Целия съм път. След началния взрив, тук вече е равничко и приятно, защото приближаваме билото и сега има изкачване само на отделните върхове. А, его бункера. Това да е каптажа. Ту-ту-ту-ту! Пум-пум! Трябва ми си от бачун. Трябва да ще проверим картата предварително. Тук има някаква по-хитра пътечка, май. Музики има две табелки. Много готино трасенце е това, добрах полуврат. Преди малко мисля, че забрах да пусна камерата, беше в някой щат. Америка, много готино. И тук сега е много яко. Не стане по-трудно много. Спукаме гума като остри каменаци. Доста технично, много каменисто. Много опасно са от остри камери. Това е тесничко и каменистичко. Височко е, височко е. Опа! Какво е? Възможност за удар на педал. Много неприятно. Много сме високо. Супер! Да, и аз изкачихме, 20 минути се качихме до тук на Мегагаз. Без почивки. Служа дето карах на максимум, ме заболях краката. Ето тук, къде е до бачун? Леле, това после ще го качваме ли? Излезаме в Лозен накрая. Или в Герман. Тук не е много готино. Но става до някъде. За нещо като слизане. Тръни комари! Юху! Връх бачу! А? Ето да не ревеш, бе! Всичко е наред, ела! Не помни, това предизвикателство ли е за каране? Да, страшно. Да не се прибиеш в коловоза. Чай малко, стой. Неко си е баш това. Другото отива на Матей на Чешма и в Долни Пасарел.
Заобиколихме Лалина могила ли, какво беше. Не да не си хвилим батерията за изкачване. Направо към полувраг. Те че до полувраг си е доста, да. Ето тук някъде. Къде? Е, това е. Бая сърничка си беше. Като огромен дакел. Ето къде се шмугна. Полумрак. Истински полумрак. Полумрак. Тук ми звучи като бедствие. Вече си официално нощната гора. А, не, аз тук не минавам. Еми ти гол тръгна в гората. Гняз! Ох, препознах се. Сцепих. Ние сме минали 12 км само. Ех, е, доста сме високо. Ей, кеф. Връх по враг, дето иска да се качава от целите. Е, готина гледка, да. Но доста каменишко. Последната част я направо... Отвратителен враг! Да, не е много. Уездачески. Отачески враг. Малко отачески. Не се вълнувай. Не! Yeah. Сега почва същинската част надолу. Да, сега почва. Гледам колко се там. Има отчаяние. Стръмничко. Ама е яко, доста висока. Не, добре, наляво. Има нещо като ограда, бе. Ах, полувраг с един вълк. Полувраг. О, някакви мушици ме. Какво става? Тук е много мистично нещо стана. О, вау. А, не, объркахме пътя. Тук гроб има. На неизвестния въстанник. От хвъркатата чета на Георги Бенковски. Убит на това място за свободата ни. Нещо обърках много тук, аз много се обърках. Ей, какво да направя са? Това ни е сега последния шанс да се върнем на правилната пътека. Ми е тук наляво някак. Гати пътеката, това е жестоко. О, тук е много готино. Иначе е жестока тази пътека, а? Леле, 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 леле. Че да изгасиме. Мухи. Това са мухи. По-странно, нека си надясно и да не изпуснем наляво пътеката, че е много лошо. Не е това. Много готино беше за каране. Е, брутално. Е, бати, много готина следа.
И връщаме се по пътя, супер тъпо. Но... сега разбирам защо повечето хора предпочитат тук да го изкачат, защото е някакво лесно. Абе, тук са интересните пътеки, ние ходим по пътя. Добре, бе, аре. Изпуснахме всичките интереси пътеки. То слязахме вече. Айде, стигнахме. Свърши. Еми малко брутално беше, да, от другата страна, от към Панчарево да се качи по овраг. Имаше си бута, да, ама общо ОФП не е нещо, кой знае колко страшно. И горе беше много готина гледката. След това спускането може да бъде страхотно. Ако човек си дойде през деня, не като нас през нощта. И с една батерия, която и да е, мога мине цялото, защото са 17 км. Не ми има и да. Сема надолу сме с Герми. Има малко покатериме тук. Ма то до тук асфалт. Ей, какво, добре си. Не знам за какво ревеш, шофера. 100 пъти по-яко от асфалт. Ами готино трипче беше, де. Карали сме почти 2 часа. И сме го минали, общо взето от към 8 тръгнахме. Даже точно в 8. Еми да. Точно 3 часа. 1 час почивка и 2 часа каране. Нормалното. Но имаше няколко екстремни места. Такие, дето си буташ колелото нагоре и разни спускания, дето направо аз слизах на някой от тях. Като цяло много готина планина. Мисля, че слизането можеше да се получи доста по-оптимално, защото ние кръхме по пъти. То затова е много по-лесно да се качиш от тук на обратно, всъщност да го вземеш този маршрут. Като изключиме после пътя да се мина, не по нашите следа. Имаше много готини странични пътечки, които бяха много живописни и готини. Една от тях не заснех най-хубава, да. И така, супер. Доволен съм като цяло. Може би го направил през деня и малко по-умно, стане по-добре.